Днес разглеждаме Biotech USA. Както знаете, голяма част от съдържанието в канала се определя от вашите предложения в секцията за коментари под видеята, а след това членовете в Telegram канала гласуват и филтрират съответно кои предложения да излезнат на екран. Не е очудващо, че на първо място беше MyProtein, но понеже видеото ще бъде малко по-комплексно и ще съпоставям няколко различни продукта, така че да може да изберете правилния за вас, видеото ще отнеме малко повече време. Така че тук е момента да ви напомням да се абонирате, за да не изпуснете когато видеото излезне, както и да се присъедините към Telegram канала, линк към който ще оставя в описанието отдолу, за да може активно да насочите в каква посока да се развива съдържанието и какви теми да разглеждам. От всички вкусове избрах черна бисквитка и понеже много обичам да си създавам коледно настроение посред май месец, другият вкус, който избрах е Gingerbread или джинджофилова бисквитка, защото нищо не казва лятото е затръгала от протеин с коледна украса и усмихна дядо Коледа на опаковката. Искам да благодаря и на Pompay.com, които любезно предоставяха двата продукта днес абсолютно безвъзмездно, въпреки че аз им предложих да си ги заплатя, понеже чувствата ми към Biotech бяха леко смесени. И въпреки това, трябва да кажа, че това е един от малкото продукти, които промениха мнението ми след като задълбах малко по-основно и ги пробвах на вкус и разбиране. Поради тази причина, ако в края на ревюто сметнете, че това е продукт, който отговаря на вашите нужди, предпочитания и дълбочина на джоба, има код за отстъпка BT10, който ви дава 10% отстъпка от цялата гама на Biotech в сайта. И така, да започваме. Състав и хранителна информация. Започваме с интересен факт, че макар и Biotech да са основани в Щатите, през 1999 тя била купена от унгарската фамилия Левай, а от 2014 насам имат вече собствена производствена база и логистичен център отново в Унгария. Така че имаме американски брандинг, но унгарски происход. Моята първа среща с Biotech беше през 2015 на FIBO в Кьон, Германия, и трябва да спомена, че щановете на Biotech и SciTech, които също са тяхна собственост, бяха едни от най-впечатляващите и доста трудни за игнориране поради редица причини, някои доста очевидни. Затова бях доста очуден, когато толкова много от вас искахте да направя ревю на този продукт, защото освен вече доста по-високата цена, има и добавен глутамин, който обикновено е свързан с аминоспайкинг или аминоподсилване, както и BCA, който пък обикновено се слага поради маркетингови причини с цел привличане на повече клиенти, докато количеството BCA всъщност е доста малко. Но нека преминем по същество, защото има още доста неща, които трябва да обсъдим. Започваме с хранителната информация. Първият по-нетипичен елемент е дозата, която както виждате е 25 грама, спрямо стандартните обикновено 30-35 грама. От нея получавате половин грам мазнини, от които 0,4 са наситени, 1,1 грама въглехидрати, от които захари са половин грам и 21 грама протеин. Всичко на обща стойност едва 93 калории, което освен от изчистения продукт, както виждате, е в резултат и на по-малката доза. Относно протеиновото съдържание, то е 84, което е доста високо и определено влиза в нормите за изолат. Продуктът се води без захар, защото в 100 мл готов за консумация продукт има под половин грам захар. И като всяка голяма и качествена фирма за добавки, и тук ще намерите пълен спектър от аминокиселини в една доза, който ви дава представа не само за количеството, но и за качеството на суроватката в продукта. Сам по себе си този аминокомплекс може да не ви говори особено, затова съм довел няколко госта от предишни ревюта, а те са Dymatize и ProStar, както и Diesel и PVL IsoGold. Понеже всеки протеин има различна по големина доза, както и различно количество протеин в доза, количеството аминокиселини логично ще варира. Но можем да се водим по стандарт, при който определяме процентното съдържание на BCA в една доза. За целта използваме доста проста формула, в която разделяме количеството BCA на количеството протеин и съответно намираме отношението. Ако искате да разгледате малко по-подробно аминокиселиния профил за всеки един от продуктите, просто може да ударите една пауза. Започваме с IsoWay Zero, който има 20% BCA. Преминаваме към IsoGold, който се откорява с 23% BCA. Сравнително сходно е и количеството при Dymatize с 23,4%. ProStar надгражда с 24%. И на върха имаме Diesel, при който имаме 6,64 грама BCA в доза от 27 грама или 24,5% BCA. Какво означава всичко това? Означава, че като цяло е добре да търсите продукт с по-високо съдържание на BCA, което е не само по-скъпа добавка, но е и много полезна комбинация от аминокиселини, която е отговорна за мускулно възстановяване и мускулен растеж. Но както си спомняте преди малко, споменах, че в продукта има добавено BCA.
Така че въпросът е как е възможно тогава Isoway Zero да е на първо място отдолу нагоре в листа. За моя голяма изненада, BioTek споделя процентното съдържание дори в състава, където виждаме, че продуктът се състои от 86% суроватъчен изолат, който знаем е грубо 90% протеин, 5,5% глутамин, 3% бисквитени парченца, чийто състав също е описан, както виждате. След това имаме овкусители и сгъстители и на края на листа от съставките имаме BCA, чието количество са съответно 0,2% за левцин, 0,1% за изолевцин и 0,1% за валин. Като умножим процентното количество по дозата от 25 грама, получаваме, че количеството глутамин в доза е приблизително 1,38 грама, а BCA е 100 мг. Количеството BCA, което е добавено, е предимно по маркетинг причини, защото 100 мг няма да окажат никаква разлика. А относно аминоспайкинга, количеството глутамин е само 1,37 грама, което не е значително, но трябва да имате предвид, че се брои към общите 21 грама протеин. При Gingerbread вкусът има минимални разминавания, като основните са в това, че има 1 грам по-малко протеин в доза, както и че глутаминът е 5%, а не 5,5%, както при черната бисквитка. Относно самата суровина, тя идва от пасечни щастливи крави. Не се използват ензими за намаляване на количествата лактоза, а самата обработка е при ниска температура, за да се запазят повечето полезни вещества. Аз лично не видях сертификати като Informed Choice или тестване като всеки бач, както беше при SFD, но BioTek са толкова големи и утвърдени на пазара, че честно казано силно се съмнявам да направят някакви шмекери, с които да спестят някой лев, само за да си подронят авторитета, което може да им струва не само милиони, ами и милиарди. Това, което прави наистина доста позитивно впечатление, е, че абсолютно всичко е написано на етикета, така че дава пълната свобода да си направите информирано решение, както видяхте преди малко с пълния анализ. Няма абсолютно нищо скрито, което наистина доста малко производители правят. А сега нека преминем към вкус и разбиване. Както споменах вече, разглеждаме два вкуса – черна бисквитка и Gingerbread. Започвам с това да ви покажа как изглежда самата пудра. Както виждате, изключително финен прах. Логично същата е консистенцията при Gingerbread, с изключението, че тук няма парченца, но пък уха е изключително приятно на джинджифилова бисквитка. И сега ще ви покажа как се разбива протеина в два шейкъра, не за да сравняваме консистенцията, защото тя е една и съща, а просто да ви покажа как изглеждат двата различни вкуса, като следваме инструкциите, които са една лъжичка в 200 мл вода. Започваме с черна бисквитка в черен шейкър. И джинджифиловата в зеления. За да ви покажа колко лесно се разбиват, тук имаме топче, тук нямаме топче и ще видите, че почти няма никаква разлика между двете разбивания. И сега втори. Сега, трябва да почитая, че според мен BioTek се свърши фантастична работа от към вкус и разбиване. За изолати с такива ниски количества на въглехидрати и мазнини, консистенцията е изключително гладка, не е типичното воднисто, което примерно видяхте при дизел. Вкусът е изключително приятен и на двата протеина, като този на Gingerbread е абсолютен топ. Изпробвах го с растително мляко, както споделих и в Telegram групата, и вкусът е наистина феноменален, почти едно към едно с зимната серия на Starbucks. Идеално допълнение са и към кафе, като му придават малко повече текстура и вкус. Може да го добавите към овесна каша и честно казано в почти всичко, за което се сетите, наистина се разбива много лесно и придава доста добър вкус. В тази секция няма абсолютно никакви забележки и за разлика от SciTech, които идват като доста по-бюджетна версия и чието вкусове са доста изкуствени или най-малкото оставят един изкуствен послевкус, тези на BioTek наистина се усещат като доста по-премиум опция. Каквото и да са направили като промени през последните 10 години, когато последно ги пих, бих казал, че наистина разликата е доста голяма. И така, след всичко казано до момента, идва същински въпрос. Заслужава ли си Isoway Zero? Така че нека разгледаме плюсове, минуси в секцията цена спрямо качество. Isoway Zero идва в 3 размера. 500 грама, 908 грама и 2270 грама, като съответно цените са 68 лева, 122 лева и 245 лева.
Както и всеки друг протеин, найна сметка излиза най-голямата туба, така че ще се водим по нея. Прилагаме към тубата код BT10 и цената става вече 220 лева. Тоест 1 кг продукт излиза на цена 100 лева, а 1 кг чист протеин ви излиза на цена 115 лева. И по този начин Isoway Zero измества Proof Nutrition като най-скъпият протеин, появявал се в канала, макар че разликата между двата е толкова голяма, че дори не би ги поставил един до друг на една маса. Тоест, скъп продукт ли е? Да. Качествен продукт ли е? Да. Заслужава ли си? Тук вече зависи от вас. Единствената причина да му дам 3,75, а не 4 или 4,5 по петобалната система е не толкова заради скъпата цена, колкото цената му спрямо от други конкурентни продукти на пазара. В видеото на Born Winner ви давах представа колко струва чист килограм протеин на продуктите, които видяхте преди малко, като при ProStar това е 59 лева за килограм с кода за отстъпка Ultima 20, при ISOGOLD е 86 лева, а при Diesel цената е 78 лева с кода за отстъпка Diesel 10. Или пък ако трябва да сравним с някои от по-известните марки като Gold Standard, то тогава цената идва грубо от 84 лева за чист килограм протеин. Но разбирам и че не всеки се съобразява с това колко струва дадения продукт и цената не е определящ фактор. За тези от вас, които искате качествен продукт от добре установена фирма, който има изчистен профил, разбива се за секунди и има доста приятен вкус, поне от тези, които съм пробвал аз, мисля, че Isoway Zero е наистина доста добър избор. Може би не представлява най-доброто отношение цена-качество, но пък според мен определено не може да сбъркате с него. И с това приключваме днешното ревю. Ако съм изпуснал да спомена нещо важно, имате въпроси или предложения за бъдещи ревюта, може да ги напишете в секцията за коментари отдолу. Ако видеото ви е било от полза, ще оценя един лайк и subscribe към канала. Благодаря ви за отделеното време и до следващия път.